Тревога в Добруджа. Бурите и валежите през последните дни причиниха нови щети на пшеницата. По-малко от месец остава до най-важната жътва. По полетата зърното е полегнало и опустошено. По принцип е добро състоянието, но тук последните бури и последните дъждове доста влошиха състоянието на част от посевите, където минаха бурите и доста посеви полягаха. Бяха силни посевите, почти ни нямаха застой през цялото време на вегетация. От самото засяване до момента почти не са спрели да вегетират, което да, братиха доста, сгъстиха са посевите. Доста силно вървяха, нали, те вече приключват вегетация. И част от посевите, около 40-50% полягаха, ще бъде доста трудна жътвата.